Здравейте на всички, това е втория Lunch and Learn, който правим като Encore.io и днес си говорим за стартиращи компании и малко по-конкретно за видовете стартиращи компании. Първо, какво е стартираща компания? Кацал съм взела една дефиниция, която е малко смесна от навсякъде, но за мен е стартираща компания е така, която отговаря на всичките три условия. Под 3 години осъздаваници, под 2 милиона лева оборот и под 10 служителя. В общи линии, ако една компания над 3 години от създаването си има а, под 2 милиона лева оборот, съответно под 10 служителя, тогава тя не е стартап. Както и което от другите условия, ако вече не е вярно, тогава компанията вече не се води стартап. Като пример аз обичам да давам, че ако една компания, например, 7 години и все още няма а, 2 милиона лева оборот, тогава аз, ако съм един инвеститор, бих се запитал защо има тази компания и защо все още се води стартап или пък компания, която да расте. Мисля, това е предостатъчно голям период, в който да може да се е случило целият този процес. Така, нека преминем към самите видове вече стартъпи. Разделил съм ги на 6 различни подточки, като първото тях е скалируеми стартъпи, имаме малки бизнеси, имаме лайфстайл стартъпи, стартъпи с цел придобиване и стартъпи в корпорацията, на последно място това са социалните стартъпи. Нека да започнем с скалолируеме стартапи. По принцип, това са стартапи, както е нашата компания, както започна. Това е компания или стартираш проект още, който намира ниша, в която има ниска конкуренция и голямо търсне. Тези компании трябва да имат голям потенциал за скалиране, т.е. за бърз растеж. Това е да може да се увеличава бързо оборота, да се увеличава бързо броя на хората, които са в тях, да няма лимитации, които са от пазар, т.е. примерно ако имаш магазин пред блока, който ни ослежда ни пример в една ослежда категории, той няма как да бъде скалир стартъп, защото той е на едно място, той е ограничен от една локация, която е в определен квартал до определен блок и има определен брой хора. Той няма как да скалира. Той е ограничен от география и от местоположение. Обаче най-хубавите примери за скалира стартъпи също идват от IT продуктите. Защото а, и IT компаниите. Защото те не са ограничени от пазар, плюс COVID, колкото и порази да направи целия свят, всъщност COVID да е помогна супер много. За това хората да свикнат, че могат да работят онлайн, че могат да се чуват постоянно през Zoom, Google Meet, някои хора даже и през Skype, което за мен е да, малко стара технология. Или в най-лошо чип по телефон, която е още по-стара технология, но пък работи безотказно, за разлика от Skype. Та, това са някои от факторите. В повече случаи, за да успеят скаулируемите каулируемите стартапи, те имат нужда от огромно финансиране. Това е за да можеш да правиш наистина огромен, масивен успех и целия целият свят трябва да имаш много, много, много финанси. Няколко примера на български компании, това са Softuni, PayHawk и съм добавил и Aladdin Foods, ам, които също са такива каулируеми стартъпи. Нека започнем с анализ на Softuni. Всъщност Softuni започна 2013 година. И то започна от а, едно място с а, двама човека, които ги знае българския пазар супер добре. Светлинаков, Наков, който е човек, който го знаят всички, който занимава с а, образование, с показване на хората как да програмират. И а, другия човек е Хиростенчев, който пък е познат като добър предприемач, а, знае много добре как се развива компания. И тези двама човека стартираха софтъни. Като цяло, Нека да се върнем нагоре към условията. Софтуни имат ниша, в която има ниска конкуренция и голямо търсене. Това е обучението на кадри, които да занимават с програмиране, основно в дадния момент. Тогава имаше само университетите, които можеха да се конкурират с тях, имаше и Телерик Кареми, които бяха насочени по малко по-различен тип хора, които софтуни таргетираше. И имаше страхотно търсене, то продължава, вече е малко по-изменено, не е също като преди но пак го има като голямо търсне. Имат потенциал за огромно скалирни, имат ли го? Ми имат го. Мисля, те правят лекции, в момента онлайн могат да запишат и 5 милиона човека, може да запишат и 50 човека. Тоест при тях няма ограничение колко човека е гледат в момента. Не са ограничени от география, това го показва с техния модел на скалиране чрез франчайз, който го направиха и имат локация в Монголия, която е много-много-много силна и а, те успяват да приложат и да направят софтуни в Монголия. Идват и още няколко франчайза на софтуни в различни страни, с които да може да се предлага същия продукт. А, едно нещо, което те не отговарят тук е, че при тях е нужно огромно финансиране. Всъщност, при тях инвестицията не е толкова голяма и е изцяло вътрешна. Тоест, те нямаха нужда от това някой друг да налива пари, за да може да расте. Просто при тях търсенето беше толкова голямо, че натурално успяха да, да увеличат бизнеса супер много. Втория пример това е PayHawk, компанията, най-вероятно всички я да знаете, първият е български еднорог, официален, който е взел а, официален валюейшн от 1 милиард долара. Та при PayHawk, какво е, те имат ниша, в която има ниска конкуренция и голямо търсене. Това са финтех продукти, които са за компании. А, както може би знаете, това беше сектор, където всеки който имаше пари, искаше да прави някакъв тип финтек компания. Това е, аз случваше от 2016 до 2021, мога да кажа. защото има голямо търсне, могат да се изключително много пари. Нише е защото банковите услуги и системи, всъщност ние не можем без тях, но с тях пък нещата някакъв път са много трудни. Включително да се казва да дадиш два трансфера, може от нея някакъв път 10 минути. Издаването на фактури и така нататък става обикновено с цяло различна система. Даването на карти на хората в компанията. Ние искаме да издадем карти на хората в компанията и това нещо е трудно. Които да бъдат свързани към нашата сметка, още по-трудно е да направиш някакви ограничени лимити. Даже почти невъзможно. Еми това цялото нещо PayHall го предоставя директно. Също съответната сума на месец за компанията. Която е. Така че те имат ниша, която има ниска конкуренция и голямо търсне имат огромен потенциал за скалиране. Няма никакъв проблем. Те са международна компания, работят почти изцяло онлайн. Няма а, география или нещо друго, което да може да ги ограничи. Единственото, което може да ги ограничи по някакъв начин, това са регулациите в различни страни и лицензии, които са нужни за някои други страни. А, също така, те могат да работят с децика и 100 милиона потребители, най-вероятно, без абсолютно никакъв проблем, така че могат да скалират колкото си искат. И за разлика от софтуни, в Payhawk те вземат модела на компаниите, в които non-stop трябва още и още и още и още инвестиция. Тоест при тях това цялото нещо се завърта като процес. Взимат си първоначалната при seed Investment, примерно 100 000 евро. След това правят seed Investment от 1 милион евро, примерно 5 милиона евро. След това правят серия А, която е примерно 2 милиона евро на 20 милиона евро. След това правят примерно серия Б, която е... 10 милиона евро на 100 милиона валюейшън, след това CD и така нататък, докато последната им... Трябва да видя дали ги имаше а, цифрите от последната инвестиция, но мисля, беше 200 милиона а, при 1 милиард валюейшън на компанията. Така че те си го имат това нещо и в принцип, като имаш толкова много пари, е много трудно да не успееш. Защото, деца ти кажа, ти ще едно събитие, примерно да бъдеш тайтъл спонсор на дадено събитие, това може да струва примерно 1 милион. За компания като наша това са много пари, за компания като тяхната е половин процент последната им инвестиция. Така че те могат да си позволят да правят всички тези неща от към брандинг, за да може да са силни и да растат. Така основните проблеми при скалирамето стартапи Какви са? Първа точка финанси. Най-често им свършват парите, при 90% от тези стартъпи те фалират в рамките на 2 години заради липса на пари. Още 5% фалират в рамките на 3 години, отново защото останали без пари. Тоест, една от 20 компании, които са такива скалируеми стартъпи, успява да оцелее след третата година. Ако си успял, супер. При тях времето отстъпва на пазара е критично. Тоест, ако ти отделиш 2 години на разработка на своя продукт и на трета си опиташ да го пуснеш, вече нещата, която се опитваш да запълниш, т.е. да може да дадеш предлагане там, където има търсене, вече може да е заето от конкуренти. Най-често това се случва. Сега при нас се говорим много за AI и за алгоритми, които са за това нещо. Гарантираме, че до 3 месеца във всеки пети ап ще има някакъв тип AI с функционал свързан с картинки. Така че това нещо го имайте предвид. Има в момента ниша и много малко екипи в целия свят могат толкова бързо да се адаптират, за да могат да запълнят по някакъв начин. Третия основен проблем това са маркетинга и продажбите. Въобще в компаниите, където са супер програмисти, не стават за маркетинг и продажби. В компаниите, където имат супер маркетинг и продажби, нямат адекватни програмисти. Затова, ако успеят двете неща да се събрат на едно място, тогава е перфектно. Така, преминаваме към малките бизнеси. Това са най-често малки фамилни бизнеси. Какво означава това? Както казах, тук от примерите магазинчето до блока, може да бъде общар, може да бъде сервиз за автомобили. Предимно се самофинансират началото и нямат нужда от външна инвестиция, защо да стартираш едно магазинче до блока, освен ако няма да го купуваш като магазин, че нямаш нужда от 100 000 примерно евро за стартираш или от 50 000. Можеш абсолютно спокойно да купиш стока за примерно за 15 000 лева, а, можеш да си а, подхванеш и е, да си направиш да си платиш за 3 месеца, кой ще бъде примерно още 3-4 хиляди лева. И така с по-малко от 20 хиляди си готов, стартирал като бизнес. И можеш да започваш да изкарваш пари. Обаче, малките бизнеси са ограничени от гледна точка на ресурсоскалиране. скалиране. Тоест, ти няма как това нещо да го направиш да бъде огромен франчайз, или а, нещо, което е супер, супер масивно, или пък абсолютно всички те знаят по целия свят. Примерно, както са брандове като Softony, PayHawk или Aladdin Foods. Това нещо е много трудно. Защо, най-вече защото ти трябва да хванеш да обучиш хората, които да вършат същата работа като тебе, което също е голямата трудност. След малко ще говорим за проблемите. Друго хубаво нещо при малките бизнеси е, че те не изискват бързо развитие. Както казахме при скалолируемите стартъпи, ти трябва да можеш да си на пазара as soon as possible. Почти вена, пускам, това е концепцията, за колко време можеш да се направи, прави се, взима си инвестиция и си на пазара. Няма много въпроси, всяко бавене потенциално може да ти а, направи лош шега и става много, много, много неприятно. При малките бизнеси, дали ще отвориш магазинчето си а, днеска или ще го отвориш след две седмици, на кой му пук? Основните проблеми при малките бизнеси, отпуск и почивка няма. Месел това нещо е нещо, което го забравяш, ако си отвориш такъв бизнес като термин изцяло. А в много случаи при тях е всичко зависи от потреблението и оборота от печалбата и там го имаме принципа ден година храни. Както знаем примерно при магазините за цветя, те основно работят за 3 дни в годината. Свети Валентин, 8 март и годишната от сватбата това са в общини пътите, когато най-най-най-много се използват тези магазини за цветя. И съответно си знае, че при тях това е нещо, което в един ден може да си караш половината ти оборот за цялата година. И последния проблем е, че наемането на хора е трудно и изяжда голяма част печават. Тоест, примерно аз ако съм, а... примерно знае, че обичам заварявам. Къде съм заварчик, съм си отворил, примерно да правя заварки на някое място, да но с колеги и оправям и знам примерно всеки месец аз имам 3000 лева оборот. Ако тези 3000 лева оборот остават за мене, всичко е точно, защото ми стават печалба. Обаче ако аз трябва да наема още един човек, аз трябва да платя на него парите, най-накрая за мене може да ми останат 1500, т.е. 150 лева. И реално аз хем не мога да не втори човек, защото ми е прекалено скъпо, хем реално ако го правя сам, в момента в който искам да взема отпуска и почивка не мога да излезе никъде, защото някой ми свърши работата. Така че малките бизнеси имат по принцип голям част случаите, те не фелват, те продължават да се работят, защото има все пак някакво търсене за техните услуги. Обаче, в момента в който ти искаш да немеш някой да работи за тебе и да може да се случват нещата така, както трябва да се случват, този човек ти изяжда почти цялата печалба, която е получаващи. Вярвам, че не правиш нищо, обаче е по-хубаво да правиш нещо и да получаваш пари, отколкото да не правиш нищо и да не получаваш пари. Третия тип са лайфстайл стартъпите. Същност това е най-новата категория, която се появява от чу, от преди около 3-4 години. И това са най-често специалисти на свободна практика, които го пърхиха от първоначално като хоби. И след това може това нещо да се превърне в малък бизнес. Най-общия случай това е One Man Show. Един човек той върши абсолютно всичко, Uh, той си е звездата, примерно той си прави сам клипчета или пък той тренира хората, той е преподавател по нещо и така нататък. Но е само един човек и той застава за това нещо с бранда и с името си. Като човек, който извършва даденото нещо. Uh, при него е специфично, че е включва години трупа е на опит и в много случаи не е професия, която да е вечна. След малко ще видите примерите и защо го говорят това цялото нещо. И също лайстайл Startup за мен е най-хубаво да се използва като източник на допълнителен доход или ако е нещо, което върви не да очаква да може да се използва 100% от времето на този, който го прави, нека да го прави до времето, където върви и след това се върне нормална професия. Като примери и типове дейности, които са такива лайнстайл стартъпи, това са музиканти, сладкари с малки сладкарници, дизайнери, художници, инфуенсъри, фитнес инструктори и така нататък. Вече като примери, а, съм изкарал три примера. Имаме Златка Димитрова, която е инфлуенсър. може да се види, тя си прави нейните клипчета, показва неща, как ходи на фитнес, снима се от някакви басейнчета и така нататък. Но се вижда, че е рекламира и много брандове. По принцип, като се случва това цялото нещо, постепенно трафика на хората намаля, когато те рекламират прекалено много неща. Имаме Александър Кирилов, Боби го познава, защото той е бил негов тренер, някои от хората също го знаят. Той тренира Фитнеса до при нас и а, той също е такъв човек, който има такъв лайфстайл стартъп. Той тренира хората. Обаче изключително интелигентно в един момент е взел малко по-различна посока за начина по който работи с а, себе си и с хората и е започнал освен да занимава с тренировките също да прави и а, клипчета. Uh, заедно да снима uh, различни модели, за да може те неща да ги публикува. И също ако отидете в Next Level и се гледате на мониторите, които са при тях, на телевизорите и целия фитнес, където показват как се правят правилно упражненията, всъщност той е на всички тези неща и си ги е да заснемал сам. Защо това нещо е полезно и защото по този начин той го пуска един път, получава пари константно, без да снала да работи много. Което е супер. Това е да можеш да направиш нещо, с което да станеш по-известен тип лайфстайл, и след това намериш вариант без да се налага ти да отделяш един час от времето, за да получаваш през този един час. Т.е. да имаш тип пасивен доход, което е супер. И тук съм добавил още един бизнес, който всъщност ми е нещо като първия стартирал, стартирал бизнес от 2016 година, 3D Gift. скоро даже работеше и сайта, между другото. А, това беше стартъп с 3D принтиране, където предлагах принтиране на всякакви персонализирани неща за хората. Примерно кутийка за бижута 3D принтирана. Или пък свечник 3D принтиран отдолу с и името на някой си. И такива неща. Оказва, че аз намерих изключително голямо търсене на такива неща през 2016 година. Бях се научил да и да правя неща с супер високо качество от 3D принт. Не знам, че принтера ми струваше 200 лева. Тогава и съм си го сгубял сам. Но големия проблем е, че се оказа, че ми отнема супер много време на мен да ги правя тези неща и ако не съм аз, някой друг да ги прави. Което означава, че едва ли не аз трябва да се посетя на това нещо и да работя сам и нон-стоп да си го действам и така нататък. И в един момент като теглих чертата и като видях, че максимално мога да получавам не повече от 1000 л. на месец, което да ми излезе като чиста печалба за цялото време, което отделям от това, си казах не мерси, няма нужда. И заради това тогава съм си взех решението, че няма да се занимавам с това нещо професионално, ще бъде само хоби. И тук там на някой приятел му свърши някаква услуга. А, така, като основни проблеми, както ви как дейността не е вечна. Отнема супер много време да се придобие конкретно уникално умение. Примерно, ако искаш да бъдеш фитнес треньор, трябва да имаш перфектно фитнес тяло, което означава поне две години, но стоп хора на фитнес, абсолютно всеки един ден. И да отделяш на това поне 2 часа, само за фитнеса, за храната, още която да се приготвя също много време и така нататък, е не яко. И последното, че е трудно скали да спори служители, които да изпълняват дейността, защото приема сега аз водя това обучение. Ако това е маркетирано като обучение, което аз ще водя и дори някой да вори вместо мене, тогава ще бъде странно. И заради това в общи линии трябва да си казва аз да си правя нещо, ако това е моят си стартъп, което продава моето име като мое бранд. Така. Стартъп с цел придобиване, всъщност това е моята любима категория, защото това са най за мен интересните забавни стартъпи, от могат да си изкарат най-много пари за най-малко време. Те много си приличат с а, скалиращите стартъпи, обаче тук интересът е малко по-различен и сега ще разкажа какъв е. Това са продукти, създадени в ниша, в която няма никакви други конкуренти и направата на такъв конкурентен продукт в корпоративен енвармент би било изключително дълго и трудно. В общи линии, голяма част от финтех стартапите, които са правени в България, с малко ще видите примерите, не само в България, но по целия свят, те са правени с цел придобиване. За да може да се случва това цялото нещо и за да може да се изиграе играта както трябва, има нужда от три фактора. Първа точка е да има специалисти в материята с висок морал и висок толеранс към съня. То е хора, които могат да работят по супер дълго време на ден, без да се умарят по никакъв начин. Втора точка ще се изисква управител или бизнес дев, който има много контакти с сферата на продукта. Примерно, ако правиш банк в продукт, трябва да човека да бъде или управител или бизнес дева. Трябва да може да се обади на собственика на някаква банка и каже, вие кога ще го направите това нещо, да бъде готово. Те казват ми, няма да е, сега след 3 години, той казва, искате ли да купите от мене? Аз го имам вече готово. И тогава вече може да започне разговор. Обаче, ако то човек го няма този контакт, колкото и да ползва платформи като LinkedIn, Facebook или почтенски гълъби, много трудно може да направи хубав контакт. А последното нещо, което се изисква за такъв тип стартъп с цел предобиване, това е, че за мен взимането на инвестиция там е почти задължителна, защото по този начин ти имаш повече хора и повече компании, които имат интерес от придобиване на компанията. Тоест, аз ако взема инвестиция в някой фонд, този фонд има задължително много повече контакти, отколкото аз имам. И когато им кажа, пича че готови сме за продажба, този фонд започва да звъня персоналните контакти, за да може вече тези персонални контакти или да го придобият, или да дадат контакт на някой друг, който би имал такъв интерес. Тоест, мрежата, която може да се разде... Раз... а, Мрежата, която може да се направи от хора е в пъти по-голяма, защото имаш повече хора, които имат финансов интерес да се случат нещата. Като няколко примери от нашия пазар, като някои от тях, ското, с които съм ги сложил, не са с цел придобиване, но по обстоятелствата отговарят на всичките фактори за това нещо. Примерно това съм избрал Kies Group и съм избрал още, избрал още три проекта, т.е. три компании, една от която е успешно екзистнала. Така Kies Group, за тези, които не ги знаят, това е може би една от компаниите България, която занимава с най-сложно нещо и притежава най-голям дял от своя бизнес в международен масштаб. Тоест, примерно, ако сте гледали Game of Thrones, филми на Марвел, иллюстрации на сгради, такива рендери на сгради и така нататък, по-голямата част, най-вероятно над 80%, даже и 90% от тях, са правени с софтуер, който се разработва от CES Group и голяма част от разработчиците също тук в България в София. Може да видите, основният техен продукт се казва v -ray. А, те са всъщност българите, които получиха Оскар, което е вау, в смисъл българи, които да получат Оскар, първите са, които да го направят това нещо. И то за специални ефекти. А, и са изключително готини и а, изключително можещи в това, което го правят. В общи като анализ на тяхната компания, те имат продукт създаден в ниша, която нямат конкуренти. Когато са го започнали, те буквално са нямали конкуренти защото хората са знаели, че специалните ефекти са яко нещо и са ги правили по някакъв начин, обаче не са ги рендерирали. И те са хора, математици и програмисти, които могат да правят цялата, целия рей това е технологията, която се използва, за да могат да създадат реалистични рендери. И в един момент те стават много големи, защото имат голямо търсене. За това нещо, което го правят, имат контактите, на хората, които да могат да правят други контакти в сферата на продукта, за да може да има продажби. И всъщност хората, които го започват, както казах, те са програмисти с висок морал и висок толеранс към съня. Тоест, те могат да работят по 16 часа всеки ден без никакъв проблем. Момента на инвестиция, която, който се получава при тях, също се е преди около година, когато те взимат инвестиция, за да могат да изкупят конкуренцията. Което е супер яко. В смисъл ти имаш примерно няколко конкурента в целия свят, най-края имаш инвестиция, купуваш най големите и притежаваш 95% от пазарния дял. В този случай няма кой да те измести от този пазар. Така дал съм като Fire, Yasetify и, и Motion Software, тези компании най-вероятно ги знаете или поне сте ги чували от мене. В общи линии Fire, какво правят? Конкуренция на Revolut. Супер, добра сделка може да бъде по-рано, примерно преди 2-3 години някои от най-големите групи банки в България да, да купят целият продукт и по този начин да бъде екзитнат. Защото всички мобилни банкирания, те вече имат нужда от приложение, където да можеш да правиш нещата като револют. Защото ако го нямаш, реално ти губиш пазара, който револют ти го откраде към себе си. И така намалят парите. И заради това Fire като финтек продукт, той може точно това направи. Дига се продукта, почва работи перфектно, съвършено добре стават добра конкуренция на Revolut за локалния пазар и най-голямата банка на локалния пазар е купува, за да може всъщност да банката да не губи пари от Revolut, а така си върне потребителите. Не се случиха точно така нещата, въпреки че в Ars направили мърджър с една друга компания и в момента имат нещо като тип Exit, който се е получил. А другото е Setify, този проект, както знаете, аз бях скоро, доскоро изпълнителен директор там. А, концепцията на Setify е, че може да се проведе като white label на всяка една банка или кредитна институция, за да можете да започнат да предлагат кредити и тези кредити са обезпечени с крипто, което е в Secure Mode Signature Wallets. А, като цяло в Setify нещата, които бяха от техническа гледна точка се направиха, и понеже аз нямам времето да бъда този бизнес девелопер и CEO, което да може да поеме нещата и да нон-стоп да прави контакти и така нататък. Реално, от само гледна точка казах, че искам да снеме човек, който да може да занимава с това нещо фултем, пък аз да мога да обърна внимание на Encorp и на ChangeX. И последните са Motion Software, които всъщност са доста близки като нашия начин на работа, само че те имат няколко основни разлики с нас. Първото е, че ние, се, ние добавяме доста по-голям personal тъч към начина по който правим продуктите. Те са Development агенция, която работи с супер много хора в целия свят. И особено след като успяха да направят сделката с секса дел, които ви купиха, имат уникален международен сел с огромни екипи и така нататък, с които да може да се работи. Разката е, че ние по-скоро гледаме да имаме personal тъч с хората, които работят в даден проект, и супер близко работим с маркетинга, при Motion софтуер по-скоро. Те действат с това да може хора от техния екип, които може да са даже ремонт от някъде си, да влезят и да свършат определена работа. И те знаят, че даже да прекратят работа с някой клиент, супер лесно могат да намерят някой друг, докато при нас бизнесът е, че ние гледаме с работни с един клиент до момента, в който имат нужда от девелпант. А, разбира се, скейл е различен, при тях ми ще са към 150 човек, които работят, при нас са 20 и няколко. А, така че това също ще оказа влияние. И другото ще имат много хубави изградени процеси и вътрешни платформи за работа, които постепенно и ние а, ги сложихме при нас. А, затова използваме и Zoh People, затова използваме някои от другите системи, които ги имаме при нас, за да можем да нажираме ресурсите. Така пред стартпито и с цел придобиване, проблемите, първо времето за навлизане на пазара е от критична важност, след това екипа, който работи в този проект, също от него зависи 100% от успешната, т.е. крайния резултат на проекта зависи на 100% от успешната работа на екипа. Ако има един човек в екипа, който е слаб, той може да дърпа целият екип назад, което не е яко и което също може да изведе хляба и цялата печалба, ако правиш такъв тип на стартъп. Как как бизнес контакта са ключове за правене на стратегията и на продажбата на продукта. И другото нещо, което е много важно е, че цифрите в една такава компания трябва нон-стоп да следят под Примерно, всяко едно нещо, което е закупено от компанията, обаче не е актив на компанията, кой да е носи допълнителни пари, това нещо намаля оценката при евентуална продажба. Мога ти кажа, супер пич, в момента оценката е 10 милиона. Обаче, заради това, че си купува глупости, заради това, че си взел неща, които не са файн, заради това, че не си държал документите в правилния ред и ти от някакви неща, нит ти намалям оценката с 30%. От 10 милиона оценка ставаш на 7 милиона. За какво? Си при успешен бизнес, при всички неща, които са случвали, заради някакви глупости. Да, обаче хората, които правят тези оценки, те са хора, които идват от финансите и при тях да гледат документи с фикналия взгляд, да само документи. Така че това нещо е много важно. Имаме стартъпи в корпорацията, което е мит, това е малко като извънземни на земята, а виждал съм, но няма. реално в много от корпорации създават вътрешни проекти, които имат за цел да заземат някаква част от пазара, която се развива бързо. За разлика от а, другите стартъпи, които до сега ги разгледахме, в корпорацията не трябва никой да се грижи за това колко пари имаме, защото се знае, че корпорацията пари има. Екипа, който работи по проекта в тази корпорация, трябва изведнъж да забрави всички корпоративни практики, които използва и да започне опера като стартъп в такъв стил, което също е супер трудно, защото хора, които никога не са работили в стартъп, няма как да знаят какво е да работиш в стартъп. И това е един от най-честите проблеми, всъщност, които се появяват в тези стартъпи в корпорацията. А, и другото, което е лошо, е, че рядко екипа има възможност за опции в проекта. Тоест, ако се започне един проект в една корпорация, никой няма да яде даже 0,001% от корпорацията, заради това, че си човек, който е създал целия проект вътре в нея. Няма такава опция. Могат да ти някакви къси акции, да можеш да си продаеш на пазара, обаче никой не те гледа за нищо, освен за ресурс, който да върши някаква работа. А, та, при тях това е нещо, това са основните неща, които ги има. И след това имаме няколко примера, които са от стартапи, които започват в корпорацията. Единият е AWS. Всъщност Amazon имат нужда от това да имат сервъри, сървъри, които да работят хубаво в Америка, защото имат огромно натоварване. Започва да се изгражда тяхната система от сървърите и в един момент правят Amazon Web Services, което става един от най исползваните клаудове в, момента в, момент, в целия свят. А, повече хора от вас най-вероятно даже някога се използва AWS за нещо. Аз не съм толкова голям фен, поради това, че цените им са в космоса и заради това, че се измисли наимирование на всеки един продукт, който е при тях, което е различно от нормалното наимирование. Но пък много хора супер много харесват. Другия пример това е TensorFlow. Това е на Google Machine Learning алгоритмите, които са събрани в това нещо. Всъщност те за да могат да правят разпознания на лица, на тяло на човек и на всичко останало в Android. Те знаят, че трябва да се направят да някакъв стехен енджин. И те правят TensorFlow, като старта вътре в корпорацията. И TensorFlow се налага като едно от нещата, където най-много се е показват. И имаме също Starlink, който е започнат от SpaceX. И всъщност те, докато гледат, че имат неща, които да изстрелят, те казват, добре, имаме примерно оставащи 50 кг за карго в дадената ракета, която така или иначе не ще изведем в космоса. С какво да ги запълни с тези 5 кг? В един момент си викат, що една е една технология, да разпределяме интернет в целия свят през сателити. И тогава създава Starlink, който е стартъп в стартъпа. В дадния случай. И имаме и Softonic Kids, което е всъщност в софто ни след големия успех, те трябва да разраснат по някакъв начин броя на хората, които отиват в софто и всъщност се насочат към това, ще така или иначе, събран така или иначе, много от родителите отиват да говорят някакви, т.е. да са на някакви обучения, що пък да направят софто китс, където да могат да обучават деца на програмиране. Това може да бъде събота неделя, може да бъде докато има други лекции в софто Така родителите действат по техните неща, децата учат нови забавни работи и така правят стартъп вътре в компанията. Така, големите проблеми при стартъпите в корпорациите. Първа точка е кучество. Човек, който е изключително критичен за успеха на, на дадено нещо, може да си тръгне, защото му е писано работи в корпорация, иска да, дой, да, да да работи в готна компания като нашата. Те си тръгват оттам и остава корпорацията без основен ресурс, който работи по дарен вътрешен стартъп, който е при тях. Другото нещо е лош менеджмент и неправилни процеси. Въобще най-гадно, когато аз съм го изпитвал, да е менеджер при те, който няма никаква идея от техническа работа и по-още говори глупости. Направо може да е доста супер ново това цялото нещо. И най-накрая, примерно менеджер ти направи това нещо, което е безумно, обаче трябва да направи, защото ти е менеджер. И са в корпорацията, хората, които си сигнали някаква позиция, най-вече се притесняват от това, че те изгубят, че ще ги уволнят въпреки че изобщо никой не знае как се казват, какви са и какво правят, в повечето случаи. Но затова това е един от големите проблеми при тях, че един наглед за интересно започваш продукт може да стане изключително ненужен, заради това, че има лош менеджмент. Трето нещо, което е голям проблем, това са неправните процеси, защото когато правиш стартъп, е съвсем различно от това да разработваш нещо корпоративен стил. Направеният абсолютно нищо общо. И последното нещо е прекратяване заради намаля на бюджета. Това е всъщност доста масло нещо, което се получава и е изключително неприятно. Защото е в смисъл направо си нещо, което е уникално, супер готино, супер добро. Почти си на финалната прави, че казват бюджета, спирате работите по този продукт, в някакъв момент може да го правим пак. И тогава ти си дал всичко, и оставаш с нищо, просто някой е решил, че харчи много пари компанията на година и трябва по някакъв начин да се спре този проект точно. Не колко е потенциал и колко работа е свършена. И последното нещо, това са социалните стартъпи. Това са стартиращи компании, които са с добра кауза. Тоест, това са компании, където могат да се пари и те са нон-профит компании повече случаи те се работят от малки екипи, които работят в свободното си време. И няколко от примерите, които съм ги дал тук, това са гората BG, може да ги намерите капачки за бъдеще, също ако не ги знаете, може да ги намерите а, майко мила и съм дал и хиляда стипендии, които са на фундация Комунитас. Въобще ли при тях проблемите са първо финансирането, т.е. ти си стартъп, ти не можеш да изкарваш пари, защото концепцията не е да изкарваш пари, да помагаш на хората. Другото е екипа. Хората обичат да помагат, те харесват това, което правят, обаче все пак не могат да работят на full тайм, защото найема не е безплатен никъде, както и храната не е безплатна никъде. Тоест тези хора по някакъв начин трябва да изкарват пари. И третия проблем е законодателство. В България законодателство за даренията не е особено яко. И ако ние искаме, т.е. като ние правим някакви дарения от нашата компания, това нещо не смята за разход. Обаче, примерно, ако тази година имам 500 000, 000, 000 данък, която трябва да платя, аз трябва да изкарам или 500 000 да ги дам на държавата, или 5000, които мога да ги дам като дарение, защото дарението ми е офсетва реално този данък. Т.е. смятаме си като разход и ми намаля печалбата. В други страни има законодателство, в които когато имаш нон профит организация, която занимава с благотворителност, можеш примерно до 50% от твоя данък да го плащаш на така организация, за да може тя да продължава дейността си и по този начин ти хем си намаляш данъка, хем реално ти насочваш парите в правилното място и си грижиш те да не отидат в нечият джоб, който ще си построи а, вила на морето примерно, с а, твоите данъци и така нататък. И така, въпроси? Марто, да. когато ти започваше нашата компания, кои лично за те бяха най-трудните неща в началото, когато все още сме били стартъп? Най-трудните неща за мен бяха намирането на клиенти, осигуряването на добро качество и управяне с забавените плащания. Е, в началото ние започнахме с уж 5 клиента, които трябваше да работим. Реално тези 5 клиента останаха два, с които наистина ние успяхме да подпишем договор, останалите, които бяха на първи компания, ние ще почнем да работим с тебе. Реално казаха, ай, ти хубаво, ще си ги направим в момента, няма бюджет да правим това нещо. И е, стана много тъпа ситуация. И другото нещо, забавянето на фактури, защото аз издавам фактура. Реално в момента ам, вие получавате заплата за работа, която сте извършили през миналия месец. И аз пускам фактура за работа, която е извършена през миналия месец. Обаче, тази фактура има по принцип 30 дни срок на плащане, като клиента може да забави и да плати примерно след 36 месеца. Мисъл, ако има някакъв проблем при тях или просто са гадняри и решават да си бавят фактурите. За да можеш ти да продължаш да плащаш заплати, ти трябва да ги имаш тези пари налични. И ако ги нямаш налични, тогава почваш да бавиш заплати. Ако бавиш заплати, тогава губиш хора. Затова аз не обичам да бавя заплати, и имаме срок, който е до 10 на месеца. Мисля, че до сега през цялата ни история не сме забавили заплати на хората в компанията при нас. И затова в някакъв момент може да може трябва да пуваш пари от личните си, примерно от спестяванията си, за да може да кавърнеш това, че някой клиент се бави. А другото, което е някой клиент пък ако се бави прекалено много, ти винаги може да му кай спираме работни с теб, обаче ако е гарен пазар и не можеш да намериш друг клиент, си по да ми ги плаща забавено, обаче дете се казват да ми ги плащат и да имам хора, т.е. да имам а, нещо по което хората да могат да работят. И така, това са някои от нещата, които са ми били тегави. И всъщност нещо, което още ме чувърка е, че код ми се пише се още и ме занимава с това нещо, обаче нямам време да го правя. И просто трябва да занимавам с другите операции, които се случват. Окей. Okay а, на първите два проблема, как намери решение? Какво беше решението тях? С клиентите и с плащанията ли? С клиентите е проблема е търсиш повече клиенти. началото се ориентираш към едни хора, виждаш, че примерно те няма възможност да плащат, тогава се насочиш към други хора, тръгваш да търсиш повече места, тръгваш да си правиш контакти, държиш супер високо качество, така че когато един човек е работил с тебе, даже да спре да работи с теб, така да и те са много добри като програмисти, и по този начин нещата се случват. Ти няма как да стартираш от сега и да разчиташ, че без да си бил на пазара, без приостал услуги, без да познаваш почти никой на този пазар, ти ще успееш лесно да си намериш клиенти. Няма такова нещо. Всичко се отнема време, ресурси, енергия и да можеш да изградиш добра репутация, за което ние смятам, че успяхме да изградим изключително добра репутация. Иначе от към това с а, парите, в общи линии, търпиш, стискаш зъби и когато станеш в достатъчно силна позиция, ти просто почваш да търсиш друг клиент, с който да почнеш да работиш. Е, те ако които аз стори, пичуя, ама с това забавяне стават нещата. Обаче ду, ти докато ти бавя, тогава търси нови клиент, с които да се нагласят нещата, защото иначе ако ставаш с старите, на тебе вече се отваря дупка в бюджет, която става все повече и все повече и все повече. Все повече. И ти реално колкото и пари да имаш, ако трябва всеки един месец ти да плащаш, примерно да имаш достатъчно получен оборот, т.е. получени пари, за да можеш да храниш половината заплати да от компанията, ти трябва останалата половина да ги дърпаш от себе си. Също при нас се получи такова нещо в тази година. А, и аз вместо да правя пари, аз си, си давам парите вътре в компанията, да могат да се движат нещата. А, това цялото нещо просто в един момент си казваш, търсиш нов проект пускаш хората работиш по този нов проект и съответно с времето на тебе ти се дават парите от старите, т.е. от то, което бави плащанията. Винаги го има и риск какво ще стане, ако този, който ти бави плащанията фалира, но това е част от бизнеса. Всъщност заради това си има маркъп и това си има марджини и заради това имаш някакъв риск, който го поемаш. И с неясно, че е да се случи, си изгубил ни пари, обаче пък винаги можеш да ги изкараш. Всъщност парите са най-малкият проблем за решаване при един бизнес. Може ли да се намеси и е, аз един въпрос? А, какъв може би е добрия стартов капитал и какъв е лошия стартов капитал за почване на една фирма? Ами, зависи много от типа бизнес, с който искаш а, да стартираш. Нека се върна. Не мога да отговора. Да, да, Ники. Значи, определенето на стартиращия капитал е равно горе-долу на предполагаемите разходи за около една година. Което ще рече, че ако примерно разходите на една фирма са 15 000 лева, значи стартиращия капитал за осигуряване на, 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 това дружество е около 180 000 лева. Идеята е, че а, няма нито стартъп, нито каквато и, какъвто и да било бизнес, дори ако се върнем и на магазинчето, който да знаеш, че ти до 6 месец въобще ще почнеш да се самоиздържаш, което увеличено по две от сузето води до около една година да бъде подсигурен от към разходната част. И вече след това всичко е въпрос на управление, за да, за да се. този период може да се намали. Знам дали не разбрах. Аз мисля, че беше клиер това като обяснение. Като цяло аз бих казал при нас как беше ситуацията. Реално аз като стартирах компанията, мисля, че имах около 70 000, може би, налични като капитал. Горе купихме всички бюра, понеже офиса горе като го взехме. Той не беше обзаверен. И нямаше нищо там. Беше на стени. И трябваше да се купи абсолютно всичко, което беше там, така ще се купи. Имахме и буквално заплати за първите два може би даже 3 месеца, които ги покривах аз. Защото тогава, като почваме работни с в през първия месец ние работихме, обаче не подписахме договор. Тоест все още нямаше как да ги направим. Втория месец имаше още някакви неща, които се случиха и ми чак на третия месец успяхме да получим някакви пари. Така че ники това, което оказва, ако имаш дете за за страховка, че може да опереш една година, това би било най-сигурното. Но като цяло, даже и да ти каза 3-4 месеца да имаш, това може да се окаже достатъчно, но някой път достатъчно не е като наистина да може да слушаш нещата с времето. Това е спрямо спецификата на дадения бизнес да. модел, защото при нас, като стартирахме компанията, бизнес модела беше, че вече имахме а, клиенти и разработвахме тяхните продукти, а не собствен продукт. Точно така. това за годината, когато е за собствен продукт, защото ти не можеш да знаеш. Докато тук, примерно, както каза Марти, парите са били, примерно за 3 или за 4 месеца за да заплати, но то се очаква дори след забавянето от месец и половина или 2 месеца на първите плащания, след втория месец да почнат да влизат свежи пари, които не зависят от нас, а зависят от самите, от самите клиенти. И там с договорите нещата са подсигурени. Така че има разлика между самия тип на стартапа, който е. А по отношение на преди малко на лекцията, което каза за магазина, на кварталния магазин, дали може да бъде скалируем, там не съм съгласен, защото зависи от типа на, на кварталния магазин. Ако продуктът ти е уникален, както това се отнася, да речем и за а, IT сферата, ако продуктът ти е уникален, тогава можеш да очакваш да имаш скалируемост дори и при кварталното магазинче. Защото ти вече след това ще продаваш не самото магазинче, а идеята на магазинчето. Да речеме, ако това магазинче е за някакви по-специфични храни или някакви продукти, които са а, индивидуални и са уникални, тогава там също може да има скалируемост. Да, това е така. И аз, между другото, заради това скалируемото старт бях сложил един фулц, които са стартирали като локалните дюнери, буквално, които са били с една локация, в момента с 54. Въпросът е, ще значи... имат процеса, те имат и продукта, който се продава при тях. Това с магазинчето до блока, по-скоро идеята им беше за магазинчето с и цигари, откъдето минаваш като отиваш към офиса. Значи структурата на Aladdin Foods и на Happy като структура е, че там има централизирано производство на предлаганите продукти. Това е уникалността, която те предлагат, защото франчайса те фактически дават еднакви продукти, които се правят в, централизирани, в централизирано производство. Това се отнася и за Хепи, и за Аладин Фудс, това е, се използва... Не, не са франчайз обаче. Аладин имат само една локация, която е франчайз. Из ния Хепи имат една локация, която е франчайз. И това е Хепито, което е на Сандански. Всички останали са собственост на Хепи. Аладин Фулц, на 100% всичко е собственост на Аладин Фулц. Не точно, Марти, защото съм бил в преговори с а, а, Хепи и, и знам как стоят нещата. Да, аз също а, те... казвам, защото сме оговорили те това е нещо. Има доста франшиза, и... и... но там, там идеята на Хепи е малко по-различна. А, тя малко е, се приближава до идеята, която е нали, на другите фастфуд а, компании. Значит, те ти дават а, а, дизайна на заведението и след това те зареждат с всичките продукти, но почти всички ресторанти, както също нали, по, по подобен начин на франчайз работи и ОМВ, не знам дали сте запознати. Има централизирано ръководство, като там фактически самия франчайз се отдава самото управление. Паричните потоци и зарежданията са на централизирано ниво. Малко, малко по-сложна е система. Знаете ли кой е най-големия франчайз в България с най-много отворени локации, между другото? Еконтили Спиди. Еконтини. Е не, конт имат локации, те се операт изцяло като франчайз. Между другото имат много интересна политика, обаче, те са много дълги неща. Такаре, аз ще се върна само на въпроса, който беше за нужните средства. Ако правиш каурируем стартъп или стартъп с цел придобиване. В момента ако при нас дойде клиенти, качим че имат по-малко от 1 милион на личния в тяхта сметка, която е за разработка. Честно ви кажа, не бих взел проекта. И са сме много с а, ние ще вземем финансиране, няма да се преснявате, всичко ще бъде точно а, и така нататък. Истината е, че всеки един път, когато сме правили такова нещо, работата е започвала, стигала е до едно ниво, примерно 3 месеца ние сме направили какво ще направим, гад е времето за вземане на инвестиция. Вече клиента се отдръпва и каза, е, ние сега в момента примерно 6 месеца ще вземем инвестиция. И те 6 месеца стават една година, тая една година стават 2 години. И нещата тръгват назад. Аз съм се опитвал да стоя възможно най-далече от хора, които не са взели в момента инвестициите, първо ще го мислят. Някой път сме правили експерименти, имаме някои интересни продукти, които сме ги направили. Някои от тези интересни продукти, даже аз съм ги платил, а не самия клиент. Покрай това, че а, са ми казали, че определени неща които не са случили, но това съответно стои като обица на хората, някой път съм го правил, защото е интересно като концепция, ще бъде добро ноу-хау, което да се научи. А, но в момента гледаме с всички проекти, по които работим, да бъдат добре финансирани и да имат пари поне за една година напред. За да сме сигурни, че в компания ще имат работа поне за една година напред. Другото нещо, което направихме при нас е, че всичките ни договори вече са с двумесечно произвестие за приключване, т.е. ако някой приключи по-рано, имаме два месеца пари, които те ще трябва да ни изплатят, за да може да, да, каза, да не се получава дупка в бюджета и за да може да сме ориентирани максимално към хората, които работят в нашите компании. Така че това са някои от нещата, които съм ги взел. Иначе ако си лайфстайл стартъп, който е да станеш блогър, които са също най-известни в момента. Там ти като станеш известен в Instagram или в TikTok и така нататък, там даже можеш и с нула инвестиция да започне да ги правиш нещата. Ако си по-запален и искаш качество, можеш да си купиш едни микрофони и една хубава камера. И това ти бъде първоначалната инвестиция. Така, още въпроси има ли? Вече чукнахме почти един час. За нашата компания имаш ли някаква екзит стратегия? Ами екзит ек -със ек стратегията... Ще ни държи и Е не, то до откат зависи. Ка цяло ако правим някакъв тип екзит, първо че няма някой да ни избере нас, а ние си изберем някой с който ние да го направим това цялото нещо. Като ще има много много условия за този екзит, поставени от наша страна т.е. да може хората, които работят в момента, продължат да си работят компанията, да може да се направят бонуси, които ще бъдат в размер на хикс на брой заплати към всеки един от хората, които ще бъде в компанията при цялото това нещо, за да може все пак екзита да бъде за всички. И съответно да може да се направят, мисъл да бъде максимално близко до работа, която е била до момента, да не идват някакви огромни радикални промени. От рода на от утре сме всички хоум офис или утре забраняваме да в офиса, само се представите някак, как ще дойдеш ми казва, искам да ти купа компанията, ама няма да на реглета. Аз, фу, няма да пушна на реглета, ти нормален ли си. Въобще ли не ще бъде по този начин? Начин по който го виждам, ако никой не се съгласи, въобще ли те го Ние сме достатъчно готини, достатъчно добре скалираме в рамките на последните години. А, качеството, което предоставяме е достатъчно добро, за да може да продължаваме да растем и всички да бъдат доволни. От цялото това нещо, което случва, Uh, всичките ни uh, документации, букс, финанси и така нататък изглежда в uh, абсолютно добро положение, така че да може да продължаваме, скалираме. Имаме вече партньори с, uh, т.е. партньорство с немал компании, включително имаме и партньорство подписани с uh, някои банки, uh, които ние сме им клиенти, съответно uh, ние сме им и партньор на тях, uh, имаме и Ардес, имаме и някои от другите места. Така че имаме предостатъчно неща, които ние да можем да предоставим и всъщност, дете си казва, ако ще правим някаква такава стъпка, тя ще бъде направена по начин, по който да бъде WordPress за всички и най-вече за хората, с които работим тук. Тоест, ако някой няма да бъде ориентиран и да има същите ценности, както ние ги имаме, тогава той не може да бъде по никакъв начин част от нашия екип. Дали ще бъде инвеститор, дали ще бъде аквара, дали ще бъде служител. Не ме интересува. Мисля, от тук работим за ценности. И така. Още има ли някакви въпроси? Ами, добре. Да ви напомня, ако имате някакви въпроси, не че не знаете, но може да пишете на мой имейл адрес. Да не забравяйте да ме последнете в YouTube или в Instagram или пък в Facebook, където можете да видите най-много, т.е. можете да най-лесно ме намерите. Така в YouTube ще продължаваме да пускаме видеята, които са от всеки един лънч на който се прави при нас. Може да не е задължително, в среда може да бъде четвъртък, може да има разминания, но ще ги пускаме едно по едно, видеята да може да бъдат там и пожелавам хубав успешен ден на всички.